Какво става хора, съм Pro Gaming BG и днес продължавам с моят отбор на финал срещу Yellow Galaxy, играм срещу Стивън Джерард, като моят отбор. Съжалявам, но първият клип с чаленджа, първият матч се прецака. Сори. Ето го, Стивън Джерард. Не почвам пък. Стивън Джерард, аз го имам, ама то... Къдеш? Игра сме Германия екипите. И трябва да се дела нови екип с тези ВК, ама аз като съм умен, седех на Стри, пък аз знаех, че на Стри го имам. Отърсих го там и не го намерих. Не се сетих, че може да съм го пакнал. Което се работа, тъпа работа. Реми, който има малко финес. Как ще да вкарам мали. Все забравям да им дам на тези финес. Играх 2 мача с този сбор. Много и първия матч направо ги размазах. Ето го Санти. Ударен Санти пропуск. Бати. Ето ми е смяната. Ето. Реми излиза. И Кристиан Ериксен влиза. Вече аз нещо. Па е. Доза Санти. Сега, то се е били на също място. Педро, Стивен Сим смени играча. Не искам там да подаваме. И поне взех този път топката. Мержа, Санчес е с топката. Невероятен английски гол на Алексис Санчес. Виждаме отново на повторенията. И невероятният изстрел на чилиеца. Тук виждаме невероятният английски гол на чилиеца. Някакво се говори, гледайте ми отбор в действие. Но направя нищо. Съжалявам, че в миналия клип, който сега им се качва, казах 100 лайка. Но просто ще си качвам клипове. Просто ги лайквайте и може да има други по-готини неща на FIFA 15. Ериксен Санчес. Това ще бъде поредният гол на Санчес. Греда! Ти го спавай, бе! Искам да видя на повторението, че тук леко с Санчес фейлнах. Че аз удар, греда и сега директно изпълням за код битлих, че топката у мен и изпънах този. Това е работата. Хубавото е, че има високи халфове. Що и високи защитници. Ето се опитам да прескочи. Колко е, че Смолинг е малък, Смолинг. И ако сякаш дължи вземе топката. Ериксен. Педро. Не знам, пишете долу в коментарите за някакви други защитници, пак с много рейтинги. Това е гол на Луис Педро. Същата работа като Алексис Санчес, само този път ги фейлнах. Чаках топката да дойде и я шутирах. Ето го отбора, Луис Педро. Имам го вчера, си го взех. Просто отбора си ми е the best. Така че ми е the best. Педро. Срещу Джерард. Насри. Аз пък насри. Ериксън сега край на полувремето. Добре, преси атаката. Ти няма ми вкараш. Край на полувремето. Ериксън. Санти Казоро. Шакири. Мертезакер. Санчес. Ериксън. Олеле.
Тери, дай. Аре, мъртъза Кирко стоиш като гръмнат. В крионите сега тоже подаде на тос на уния и тъй ще стане атаката и ще подаде на уния. А Тери, ти му готиния гол ми вкара. Джерард. О, Стивън Джерард ми вкара. Бати. И Джерард ми взе тук. Сега той Джерард прави цялата работа. И е най-висок рейтинг. 84. Джерард заслужава да е 86. Да. Само да защитата ми малко много паса много зле подават. Фал. Аре, фал. Гордо. Така, сега. Кой изпълнява? Ти не знам кой. Исках да може тук да си нагласа. То може. Аз нагласиш. То може, ама. Може на фала. Тикърс. Капитан. Не, капитан искам да ми бъде Шакири. Да, на Дуспис искам да бъде Димитри Пае. На фрикикове искам да ми бъде Санти. На корнерите Санти. Така ще бъде. Така. Това ще спечела, да? С матч. Иначе в миналия клип, който в момента ми се качва, стигнахме до Дуспи и играх полуфинал. Крис Малинка. Насри. Самер Насри. Тъч. Тери. Браво, Тери. Поне ще се Джимбо Тагариото или Джимбо, дето рекламират Джимбото. Ериксън. За Педро. Педро, може да направиш нещо, освен че вкара. Когато с не ми кажи, че според вратаря. Санти удар! Стига! С косилото съгъл я бия. Сега ще бия средата. Вари да не ми овари се ми това. Това все пак ще спечелва. И това е победа. Взимам купата и това от мен хора. Надявам се клипа да ви хареса. Дайте лайк, палец нагоре, абонирайте се, пишете долу в коментарите и бай-бай!